Ден след като беше публикуван видеоклип с пререкания между КАТ и НСО, все още няма съставен акт за нарушение на служители на Националната служба за охрана. Проверката продължава, а Десислава Радева отрече да е била в колата в момента на заснемането на видеоклипа. Авторът му, Богдан Асенов, разказва случая пред Глория Николова. Вчера около 12:30 на обяд автомобил на Националната служба за охрана идва на улица Фритьоф Нансен в столицата. Кола на НСО влиза в несрещното с една така по-сериозна скорост. И слиза госпожа Радева. Със собствените си съм я видял как слиза. Според автора на клипа Богдан Асенов, по време на пререканието между НСО и КАТ, Десислава Радева била в модната къща, която се намира непосредствено до място, където е спряла колата на НСО. Небрежно облечена, с опашка, влиза в отсрещния магазин за рокли. Това не е първото нарушение на НСО, да влиза в насрещното и да спира както си иска. Според Богдан, заради нарушението възниква спорът между пътния полицай и служителите на НСО. Във видеоклипа, който е публикувал обаче, не се вижда нито нарушението, нито слизането на първата дама от колата. Докато слизаше госпожа Радева от колата, аз говорих по телефона. И тогава стана интересното, че КАТ прави забележка на шофьорът НСО, затова тръгнах да снимам. От фейсбук профила си Десислава Радева заявява, че в този момент тя не е била в автомобила, а с клипа се цели индиректно дискредитиране на държавния глава. Тя припомня още, че се е съгласила с присъствието на служители на НСО около себе си, защото се е убедили, че е необходимост, а не лукс. Естествено, че не сте в колата, госпожа Радева, той мах сега да сте в колата. Вие слезнахте и в магазин отидахте. Аз не симпатизирам на нито една партия. Във видеоклипа не се вижда и как приключва конфликта между КАТ и НСО. Нямаше крайния клип, защото аз не съм репортер, ами просто трябваше да излизам по задачи. От МВР заявиха за нова, че са събрани всички данни за шофьора на НСО. Ще му бъде връчена призовка да се яви в КАТ. Към момента обаче няма съставен акт за нарушение. Малко след това дойде още една патрулка, още 5 полицая и се разправяха сигурно 30-40 минути. И накрая само видях как се бяха наредили 5-5-мата полицаи, сизнаха си ръцете с началника или не знам какъв се води този господин и си тръгнаха. В писмената си позиция от НСО заявиха, че нямат конфликт с МВР. А пътният полицай и служителят на службата, които са били заснети, са реагирали емоционално. Отказват да кажат кой е бил в колата, защото не коментират кои са охраняваните лица. Проверката по случая продължава. За новините на Нова, Глория Николова.